Opel Astra, зануляване на сервизен интервал. Това е 2017-18 година. Вече имаме едно видео, в което сме показали как се занулява, но тази е с Start Stop Engine бутон, без ключ. И лоста, който е за мигащи, тук няма бутон. Самия дисплей е по различен начин направен. Сега, първо трябва да дадем на контакт. Задържате Start Stop бутона за малко по-дълго време. Така, задължително трябва да сте на контакт без да палите. Така, изчистваме това съобщение с средното копче. Така, трябва да сте на информация в ляво. Давате на информация и отивате надолу, докато намерите живота на маслото. Ето го. В нашия случай беше 4, ние сме го занулили. Давате един път надясно и малко свети и натискате зануляване. Потвърждавате с да. И ще видите как процентите се сменят. Това е изрично това, че не трябва да се пали. При запален двигател процентите остават същите, които е имала и не се занулява. Трябва задължително да сте на контакт без запален двигател.